Лидерът на Атака Волен Сидеров присъства на празника на село Орешник, Тополовградско. Жителите се бяха събрали на традиционния си събор, който се проведе на 7 септември в навечерието на Рождество Богородично. Сидоров бе посрещнат с аплодисменти от присъстващите. Той им пожела здраве и дълголетие на тях и на техните близки. И за господин Волен Сидеров. Ето тук, господине. Ето тук, господине. Богородица, вашия празник е на Рождество Богородично, да ви закриля със своя покров Богородица, вас, близките ви, семействата ви и да сте дълголетници, защото това е край, най-хубавия край на България. Честит празник! Благодарим на господин Сидоров. Живи и здрави и вие бъдете!